Продължаваме директно с традиционната ни петъчна спортна рубрика. На линията е колегата Веселин Коларов от сайта GoBG. Здравей, Веско! Здравейте! Започваме с предстоящия боксов матч, втори поред, между Усик и Антони Джошуа. Разкажи ни за него, какъв е наградният фонд и кога се планира матчът? 120 милиона долара ще бъде наградният фонд за втори матч между Александър Усик и Антони Джошуа. Очаква се големият двубой да се проведе на 25 юни в Саудитска Арабия. Поне по това заявиха двамата менеджери на боксерите, съответно Александър Красюк и Еди Хърн. Последният вече обяви, че е получил официална оферта от Саудитска Арабия там да се проведе матча, и именно той разкри големия хонорар за битката. Ако се стигне до договор, разбира се, това ще бъде втори матч на Джошуа в Саудитска Арабия. Спомняме си, през 2019 година той си върна титлите от Анди Руис младши, след като го победи по точки. Тогава наградният фонд беше 80 милиона долара. Иначе нека припомним първата среща между Джошуа и Усик, англичанина, забогатя с около 15 милиона паунда, а украинца с 3 милиона паунда, което между другото е най-големия хонорар до момента в кариерата му. Но този път се очаква Усик да вземе доста повече, защото той е настоящия шампион в тежка категория. Знаем от не 4-те пояса на Джошуа. И по принцип в подобни ситуации приходите най-често се разпределят 60-40%, които 60% ще бъдат, разбира се, в полза на Усик. Но все пак това още не са официални суми, са приблизителни, но ще следиме темата с интерес. Веско, как в Украйна приеха новината, че Усик напуска фронта и отива да се боксира? Както със всеки един казус, и този път имаше разногласия. Знаем добре как хората винаги се разделят на два лагера по всяка една тема. Но има такива, които го обвиняват, че изостави родината си, въпреки че той се върна специално за войната, и то доста трудно, доста път трябваше да премине, за да се прибере в Украйна. Разбира се, други пък подкрепят решението на Усик с две ръце. В това число влизате и братята Витали и Владимира Кличко, които дълги години, знаем, доминираха в тежка категория и са сред едни от най-големите боксови легенди. Те определиха решението на Усик като изключително мъдро, защото при нова победа над Джошуа може да послужи като ракетно гориво за украинския народ. Виталий Кличко, за когото е известно, че е кмет на Киев, заяви, че не знае дали ще бъде жив до мача заради войната, но планира да даде много ценни съвети на Усик. Между другото, тази сутрин се появи информация, че и Владимир Кричко напуска Украйна. Той ще пътува с делегация до Германия, където да се договарят евентуални помощи за Украйна в тежката война. Веско, насочвам те към европейското по борба. Как се представя България на това европейско и успяхме ли да завоюваме и златен медал след среброто и бронзовите медали, които тази вечер тръпнаме в очакване, наистина в много голямо очакване. След 19 часа Тайбей Юсин и Евелина Николова ще се борят за титлите в техните категория. Тайбей Юсин съответно до 62 кг ще се справи срещу германката Луиза Нимеш, докато при 57 кг Николова ще спори за златото с Анна Кобай от Украйна. Иначе Миглена Сишка вчера донесе четвърти медал на родната борба от първенството. Мъжете също спечелиха. Още няма златни медали. Разбира се, кои са всички носители на отличията, може да се намери в сайта GoBG. Но няма, разбира се, как да пропуснем интересната тема относно скандала между Юсин и Дудова, която в последната седмица, десетина дни, буквално взриви българската борба. Знаем, това беше една от малкото федерации, които все още не беше разтърсан от сериозни противоречия и всичко вървеше нормално, както като разбиране, така и като успехи. Знаем проблемите между Биляна Дудова и треньора на националния отбор Петър Касабов, атлет наистина от години. Трябваше да има преборване между Тайбей Юсин и Дудова за това, коя да участва на европейското първенство, но Тайбей Юсин беше над позволените килограми. По правилник трябваше Дудова да се яви на шампионата на Стария континент. След редица противоречиви решения от страна на федерацията, в крайна сметка беше насрочено ново преборяване, но този път Дудова не се яви, разбира се, защото се почувства обидена.
в този случай не бива да бъде обвиняван и Тайбери Осин, защото от нея не зависи нищо. Един от проблемите е, че просто Дулова смени категорията си, попадна в категорията на Тайбери Осин. Знаем, това са двете от най-добрите ни буркини и няма как за жалост да участват заедно. Спортния канал в YouTube, Спортната джунгла, има интересни, има и лични интереси в този казус. Там специалиста по борба Оги Георгиев обяви, че Касамов ще вземе премия, ако Юсин се класира в топ 8, а тя вече е на финал, така че със сигурност тя му е гарантирана. Докато при участие на Дулова, Касамов нямаше да вземе премия, защото тя е с друг треньор. Но също така беше подчертано, че в никакъв случай, нали, и Петър Касамов не бива да бъде обвиняван, защото знаем, в борбата няма чак толкова големи премии, финансови стимули, така че все пак всеки гледа по някакъв начин да оцелее, но наистина се получи един доста неприятен казус. Надявам се Тайбери Осин да не бъде разконцентриран заради него и до вечер да успее да донесе златния медал. Между другото, тези неща извън спорта, извън тепиха, както извън боксовия ринг, където Усик ще се бие срещу Джошуа, много могат да разконцентрират спортистите. Особено ще бъде интересно дали Усик ще бъде готов на психически на 100% за голямата битка с Джошуа заради всичко, което се случва в неговата родина. И на финала, Веско, вече са почти ясни всички финалисти за световното първенство по футбол в Катар по-късно тази година. Остават само няколко плей-офа. Какво предстои от тук нататък? Да, остават три плей-офа, още три квоти са заети. Едната от зона Европа, където Уелс чака победителя от Шотландия и Украина. Този плей-офф беше отложен, всички знаем защо. Надеждите са да се успее да се изиграе през юни. Иначе тази вечер от 19 часа ще се тегли жребия за груповата фаза. Традиционно отборите са разделени в 4 урни спрямо ранглистата си в FIFA. Домакина също традиционно. Домакина в случая Катара е водач на групите и ще бъде поставен в първа урна в група А. Иначе друг интересен акцент от отборите, които се класираха на световното първенство, че за първи път от 36 години Канада ще участва на шампионата на Стария континент, след като наистина канадците се представиха превъзходно в квалификациите. Даже заявиха смели очаквания, че ще се борят за световната титла, няма да са аутсайдери, както през 80-те години. Ще следиме с интереса жребия. Знаем, България отново няма за жало да участва на голям форум. Благодаря ти много за това участие. Колегата Веселин Коларов от сайта GoBG в традиционната ни петъчна спортна рубрика. Това беше всичко за Бизнес Старт.